И здравейте, аз съм Ванката. Аз съм Мишо. И това е трети епизод на CS. CS 1.6. CS 1.6. Пак лаги нещо, значи... Стига, бе. От така лаги, бе. Аз съм с 2 кила вече. О, лаги, много гадно тежко. Къде? Ние тук с този се обикаляме само. Ето го бе. Къде е? Върви на ярда. На ярда. Ти къде си, бе, фо? Айде. Колко кръв взех. Майко, и през стената двама. През стената двама, момче. И още един ще си иди. Я го я. През ти на ярда ли къде? Да, през стената. Бе? Изтрепах ги всичките. То му отрепа. Къде? На ярда се вари на съта. Я уби го. Тя разбира къде си. Сори. Тук няма никой вече. Се взимам АВП-то инче. Пръсне ми ме рикал, човек. Как ще отреби мен и теб? Знаеш как мръдна, момче? Само те двамата останаха, нещо. Виж всякът натисна вътре, какво излиза? Натисна? Хубре, какво става, човек? Не, аз съм го объркал. Чакай, че почна рунда. Осем кръв. Някой ме флашна. Убиха маначи. Чакай. Бинт в сей. Не. Чакай да умре и сега да натисна да видим. Няма за какво да умираш. Няма какво да умираш. Само трябва да оцеля някой. Натисни да. Натисни В. Не ще. Стига, момче.
се праша това, човек? Бинт. Значи са бинт? Сжигаме. Бинт, какво пише след това? В отделно. В? Ага. Едни такива кавички. Къде са то? Отделно ли? Да. Отделно? Кавички, да. Сей? Бе. Не сей слято. С кавичките. Сей? Ага. Отделно. Ага. Долна черта ми. Не. И ентър. Какво написах, бе? Сей? Не. Ама така излиза. Мочи направо още една чертичка. Значи сега. Свършихме ли? Не. Бинт. В. Кавички. Сей. Не. Чай да видим сега. Пак ще така черта. Ама добре бе, аз натиснах Enter. Преди да натиснеш Enter, го изтри първо. Дай едно назад и той ще го изтри също. Добре, хубаво е сега. Само да свърши рунда. И аз ще имам на съдта този път. Аз съм на Б. И какво търсиш на Б, а? Какво търсиш на Б, а? И мен ме убиха. Вече само трябва да напиша това и почвам. Бинт В. Бати мускул е, момче. Е тука, къде е рамото, сеща се? Трицепс. Ма. Не. България. Точка ли трябва да натисна? Какво? Точка да напиша ли най-назад? Че България написа. Master GM България. И натисни... Она черта, сети ли се? Коя черта? Правата. Коя тази черта правата? Нищо. Натисни без точка. Ай, после рунда. Не става. Какво стана така нещо? Аре бе. Но аз се сетих как трябва да направим. Ти не ми го обясняваш правилно. Е, тука са. Аре бе, къде си? На 7 кръг го стех. И някакъв има САТВ-то чака. Ти снимаш ли? А? Ти снимаш ли? Да! Yeah. Ти? Аз забрах. Бе? Да. И какво се забравя? Ти снимаш. Ей. Аз съм на Б. Баш не те биха застанах. Айде да на Б. Аз съм вътре в тунела вече ти. Оно. Тона направи, момче. Свърши рунда ли? Сакъв, спираме пауза като такова. Що? Направо да почнем кога почваме. Да. Почваме 3 секунди. Двойка. Единичка. Сачка. Единичка. Какво стана? На единичка не мога. Задържи го. Той ще стане. Не ще. Ето. Сега че те пуснаме не можа. Влей двойка? Трябва да сме един бар. Взимам двойните пищаци. Ето преди как бяхме различни. Ай, пускай клипа. Ето пуснах го. Аз не съм го спирал. Ти зле ли си или да?
През Хикс. Ето го. В тунел. Дай. Двама са. Не мога да видя нищо, то ми... бомбата. Бомбето. Те са ги изтрепали. Влезна ли, бе? Да. И е гръмна. Къде си? Аз съм на съта. Всички сме съта. И аз бомба го отрепах. И всичко кост, 2 коста, момче. И много тежко ми лаги. Ама се гледа все пак. Гледай какво става, всичко косна ярд, като ми кай то. Майко. Акзилчо ги направи. Вземам, че 9-0. Кога ги направи това? От сътъто ли, бе? То ми пукна червото. Ти си луда, момче, не мога да отида. Правя така. И не ме изпълба. Изкрак помпа. Пето ли взе? Бякай, бе! Как ще е го утрепа, момче? Ти ми пречи, седиш пред мене. Аз ти преча. Или това не беше ти? И аз знаеш кой предлагам? Кой? Да минеме двойки. Що? Така. Я трябва. Има ли тук? Хемка. Где са, начи? Къв човек си? Аз не беше. Без да искам. Исках да го взема! То падна като толкова назад, разбираш? Има един на Б. И от нас ще има 3 на Б. Ти си луд! Отивам до туалетната. Къде бе са сега тия? Беше ли? Дай да пия вода. На колко ти е мишката каша? 3 ли там колко? Нали каша много лъжец? Не, но нали ти как да пробваш на едно там? Да мога да свикнеш.
Бириш или не бириш? Ти къде си? Кой ме флашна така? 100 години слава! Къде бе? Отзад ли бе? Не мога да съм навсякъде. И екзил първороден за първи път умря. Колко е? Са ли умре? 19-1. Къде е бомбата? Не знам ти къде си. Охо, ти си на ярда. Ти къде си? Аз съм в нашата база. А на къде си са? Где? Момче, сега така ли ще правим, а? Аре, помагай, бе. Не мога аз да ги църкам са, бе, Пето. Нито един не зати. Това ти кам. Къде ми бе, Пето? Мен бе. Аз ще мина двойка. Що ми искаш? Кой иска бомбата? Навия. Аре бе, тази флашка да са... И аз кам да спираме епизода и шум. Колко е? Да я знам. Не го засичам. Четири минути. Към 20 минути вече има. Ай, последното след това. Ай, последно рунда. Ама тук да ги зашиме вече едно хубаво. Айде им рушваме. Ай. Ярко. Ай. Сега от го правиш това, да не мога да ръчна. Не мръшвай си, ме, какво ти кажа? И това беше от този епизод. Чакай, аз съм умрях, хайде. Това беше от този епизод. Съвсем скоро очаквайте четвъртия. И да, айде, чао.